Шотландия, където тя се намира в момента, където живее, откъдето пише, Капка пише на английски език. Първата е книга «Улица без име», първата е прозаична книга, защото преди това тя пишеше поезия, предизвика сериозен фурор, беше издадена в Англия, издателство Порто Бело, нали така, импринт на Гранта. Беше преведена по цял свят. В България същото беше приета изключително добре. В България тя беше издадена от издателство Сиела, както и следващите и три книги. Но Граница, предпоследната книга и последната за сега на български език, излезе със щемпел на издателство Женет 45, нашето издателство. Вече като издател на Капка мога да кажа, че рецепцията и в България е изключителна, интересът е огромен. Книгата беше приета прекрасно и по света. Номинирана е за доста награди, включително две много сериозни награди през буквално през последната седмица. Една международна френска награда, както и в Полша има страхотна рецепция. Може би Капка ще ни разкаже по-подробно за това. Съвсем скоро, през ноември месец, предстои да излезе на български език и най-новата и книга «Езерото», която вече към езерото, така решихме последно да се казва на български, на английски е «To the Lake». Книга, която вече излезе на английски и за която вече се шуми навсякъде. Капка, добър вечер! Добре дошла! Здравей, Манол! Добър вечер на всички! Много се радвам да сме заедно, макар и отделно. Един разговор с Манол, макар и кратък, какъвто ще бъде този, винаги е празник за мен. Празник на словото и на настроението. Наистина слива. Безкрайно си мила, благодаря ти, на здраве. Капка се намира в момента в дома си. Тя живее в една прекрасна ферма, близо до град Инвърнес. Това е най-близкия голям град в Северна Шотландия, буквално на няколко крачки от езерото Лох Нес и неговите обитатели. Имал съм удоволствие да гостувам там. Капче, разкажи ни малко за пътешествието ти около последната ти книга «Към езерото». Кажи няколко думи за нея. Как се приема тя в Великобритания? Какви са отзивите до момента от английското издание? Да започна с пътешествието, което, както и това при граница, е едновременно географско пътешествие и пътешествие във времето и в колективната психика на Балканите и по-специално този аспект на Балканите, който най-много ме влече, това е трансграничния аспект, трансграничните места. Безграничните места, които по природа безгранични места, които по политически стечения на обстоятелствата са разградени от граници. В граница географски, топографски погледнато участваха три държави: България, Гърция и Турция. Това беше топографията на книгата. Ще се върнем към въпроса за вътрешни географии и за психогеография. По същия начин в новата книга «Към езерото» става въпрос за две езера, Охрид и Преспа, които са свързани подземно, чрез извори и подземни реки, а на повърхността на земята са разделени както от една планина, планината Галичица, така и от една отново тройна политическа граница. Албания, Македония и Гърция споделят тези две езера. И така това пътуване беше отново едно пътуване през граници, физически и най-вече психически граници. Както и в предишната книга, това са места, които с изключителна природна красота и изключително богатство на човешките и
човешките истории най-вече. И това е което, което ме влече като разказвач на първо място. Може би като поет, първо трябва да ме привлече излъчването на едно място, неговата специфична енергия, специфична атмосфера. В предишния разговор, който аз хванах последните 10 минути на фестивала, ставаше въпрос за, за атмосфера. Mm-hmm. Потапяне в една специфична атмосфера на писането на, на местата, на вътрешния и външния свят на героите. Това е нещо, което аз обичам да правя и като читател, и като писател. Да се, да се потопя в спецификата на, на места, хора. В езерото има много вода, така че там потапянето е и буквално. Искам да те попитам нещо. Книгите се приемат страхотно в цяла Европа, трябва да кажа. Не само на английски език, книгата ти «Граница» беше номинирана за поредица награди за литература, travel literature, на български този жанр няма точно определение, но литература свързана с, с пътувания и пътешествия. Отзивите са страхотни. Мислиш ли, че твоята уникална ситуация на човек, който, за когото България е родна страна и български език е роден, но в същото време човек, който е възпитан в англо-американската традиция на, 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 на писане и на отношение към света в известен смисъл, ти дава едновременно необходимата близост, за да стигнеш до тези изключително лични и вълнуващи истории, за които разказваш и в двете си книги, и които всъщност са доста щекотливи и доста трудни истории, а в същото време дистанцията на, на англоязичен автор ти дава възможност да ги опишеш и да говориш за тях, как да кажа, по-обективно, по-отстранено и по-спокойно. За мен това е една специална, уникална позиция, в която се намираш, и смятам лично аз, че до голяма степен нещото, което е специално и уникално в твоите книги, е именно това рядко съчетание на способност да говориш същия език като тези хора, но липса на де-факто историческата обремененост, която би създала някаква, може би, бариера между теб и тях. Особено хората от другата страна на границата, когато говориш, да речем, за отношенията България-Гърция, България-Турция, Гърция-Турция, които са деликатни и които са обременени с десетилетия на, на тежки спорове, на, на проблематични моменти. Да, англо-американския начин. Не знам дали е англо-американски, аз съм образованието, университетското ми образование е, но, протече в Нова Зеландия, но средното ми, цялото ми останало образование протече в България. Това е много интересен въпрос за чувствителността и светогледа и сетивността. Литературната и човешка сетивност на човек, който на човека, и вече има много такива, ние сме вече много, ние сме вече нормални, който е напуснал родината си и, се, и отново се връща. Аз си оставам психоемоционално, аз си оставам балканка и българка. Това не може да се промени. Това е моето голямо културно, лично културно богатство. Но интелектуално си прав, че вероятно имам голямо влияние от литературната, изобщо образователната школа, през която минах в една англоезична, англофонна, англосаксонска страна, както Нова Зеландия, и след това идвайки в Шотландия преди 15 години. За историческата обремененост, ние всички сме, всички на Балканите, както впрочем всички европейци, всички хора на Стария свят, сме обременени.
Но има различни видове обременености. И ти говориш за определен вид пропагандно-историческа обремененост, която ни е натрапена от различните видове политически език, който циркулира в медийното и общественото и образователно пространство в, бих казала, всяка балканска страна и който има наистина обременяващи ретрограден ефект. Но това, за което става дума и може би дори първата глава на Камезерото, е друг вид обремененост. Тя е психоемоционалната обремененост, която всички балканци носим. В много така изявена степен, бих казала, още повече, че тя е една неосъзната обремененост голяма част от времето. Ние дори не знаем какви непосилни товари носиме от нашите предци, от нашите майки, от нашите баби. Така започва и към езерото. С една много кратка история на жените в нашето семейство, македонските жени, защото баба ми е от Охрид. Баба ми по майчина линия. Така че това бреме, какво да правим с него, откъде идва то, какво да правиме с него, как да го споделяме, всичко това е свързано с границите. И към езерото е също една така полифонична, как да кажа, полифонията ми е любима музикална и литературна форма. Една полифонична одисея, може би, именно в тази история на границите, изкуствените граници и раните, които те нанасят поколение след поколение. И как да осъзнаем тези рани и тези граници? Как да ги наречем? На английски има един чудесен израз naming the bones. Как да наречем костите на умрелите? Как наистина да разказваме това, което ни се е случвало и продължава да ни се случва? Как да го разказваме по автентичен, откровен начин? Това е една от темите. На колко езика вече е преведена на граница? На около 15 за сега, мисля. През близките месеци да излезе на сръбски. Тази седмица излезе на гръцки, на турски сега излиза. Тези две издания, гръцкото и турското, имат особена така особена стойност за мен и за тази книга по ясни причини. И много се радвам, че разбира се, българското излезе само месеци след английското, това вече преди няколко години, но гръцкото и турското по някакво щастливо съвпадение излизат само на две седмици разстояние едно от друго, без издателите ни да се познават и да са го планирали. И това за мен също е много... Това ме топли. Нещо много символно има, това не намираш ли? За тези, които все пък допускам, че има и такива, не са чели книгата, в рамките на граница Капка се движи де-факто по хребета на Родопите. Първо Странджа, след това Родопите и минава непрекъснато от едната в другата територия, от България в Турция, от обратно в България, после се мести в Гърция и говори с хората, които живеят от различните страни на границата и разказват тяхната гледна точка и техните съдби. И затова всъщност тази спойка между гръцкото и турското издание, които по абсолютно чудотворен, едва ли не начин, се появиха в рамките на буквално една седмица. В нея има нещо магическо, ако щеш, защото в известен смисъл това е посланието на книгата, че ние сме направени от един и същ материал, че хората от двете страни на границата далеч не са толкова различни, колкото мнозина смятат, че са. Да, това, което отново и отново ме поразява, вълнува и кара да искам да продължавам да пиша за Южните Балкани. И аз току-що се връщам от двумесечен престой в трите южни планини на България, Рила, Пирин и Родопите, където бях с цел проучване на нова книга.
Това, което отново и отново ме поразява е, че наистина съществува един дълбок, почти неизкореняем панбалканизъм на Балканите, тази част от Балканите, която аз познавам, Южните Балкани. Въпреки, че официално не съществува такова нещо и официалните истории на всяка балканска нация са пропити от един такъв ревизионизъм, от едни такива, от една слепота, особено в която ние винаги сме добрите, пък съседите ни са лошите, този мазохистичен синдром на виктимизацията на жертвата. На практика съществува панбалканизма. Той съществува на всяко ниво, на всяко битово и органично ниво. Дори и може би особено там, където има политически граници. Там се получава един почти удвоен огледален ефект. Границата е един вид огледало, разбира се. Панбалканизма съществува в храната ни, в начина, по който говориме, включително думи, които балканските народи дъвчат, както и храната. Отново самия факт, че турското и гръцкото име си приличат, синура и синир, де-факто това е една и съща дума, която ние също имаме в нашия език, синур, но тя се използва само за граница между два парцела, между две ниви. Я използваме за държавната граница, нашата славянска дума граница, но и в трите езика това е дума, която означава повече или по-малко едно и също нещо. Точно така. Гръцка дума. В граница за това включих такива панбалкански думи от съответно турско-арабски, персийски или гръцки или славянско-български произход, защото за мен е езика за всички нас. Езика е това, което, както и храната, трудно може да бъде излъгано. Езикът оцелява и се пренася от поколение на поколение. Това беше нещо, което ме порази на тази граница, че потомци, примерно хора от моето поколение или малко по-възрастни, които са потомци на бежанци, примерно българи помаци, бежанци от преди 100 години, които са били изселени в Турция, такива хора, въпреки че са турци, днес са турци, са запазили част от езика на майките си и бабите си. Българското наречие, регионално наречие, което те са пренесли с тях в една тогава чужда за тях Турция. Това ме порази. Например, в Турция чух една българска дума, която не бях чувала преди, мъждравка, което е вид дърво. Забравих как е официалното му име. Мъждравка. Много ми е любопитно да те попитам. Често се говори, че последната седмица участвам два пъти в такива разговори за темите, с които се занимават българските автори и дали те не са прекалено локални, прекалено неинтересни за един, така да се каже, паневропейски читател. Как се ти приема твоята книга, която е привидно на толкова локална тема? Как се приема в страни, които са далеч от Балканите, защото тя вече е издадена в доста страни от, да речем, Северна Европа. Какъв е приема, какви са реакциите? За граница говорим в случая или за езеро? Да, разбира се. За граница все още, да. Книгата сякаш бе приета като един универсален полифоничен разказ за изобщо това да бъдеш човек, the human condition. Разбира се, думата граница напоследък много нашумя. Граници, защото самите граници започнаха много да се умножават по света и у нас. Една странна статистика, на която попаднах, не странна, може би, но ме изненада, е, че по време на студената война е имало около 20 милитаризирани
граници, докато сега има над 60 или активни, или в момента строящи се милитаризирани национални граници. Тоест три пъти повече. Някои от тях са вероятно между държави, които тогава бяха в рамките на една и съща държава, като например държавите от бивша Югославия, което е истински тъжно всъщност. Да, наистина. Така че границите се множат и проблемите свързани, и границите, разбира се, само умножават вече съществуваните ни проблеми, вместо да ги разрешат, както те претендират да правят. Така че и самата тема за границата вълнува хората, но мисля, че това, което наистина, съдейки от отзиви и писма от читатели, каквито получавам от цял свят, а вече започвам да получавам и прекрасни писма за Камезерото, също от читатели по цял свят, въпреки че до сега е излязла само на английски. Мисля, че това, което наистина докосва хората, не са идеите в книгата, защото нека не забравяме, че идеите никога не ни променят на дълбоко ниво. Но това, което преживяваме на емоционално, на психоемоционално и дори духовно ниво, четейки една книга или предприемайки едно пътешествие, това е, което ни променя. И мисля, че това е тези човешки истории, това е, което дълбоко докосва читатели от различни култури. Ето сега Камезерото излезе в Америка преди около месец и започнаха и там. Започнах да чувам отзиви от там и въпреки, че книгата има думата балканска, едно балканско пътуване на... Как... Няма да го превеждаме на български, защото не звучи добре. A Balkan Journey of War and Peace. Да, повечето от нашите зрители, които не са англоязични или не са двоязични, вероятно не знаят, че в американски английски думата балканизация е много натоварена с негативни послания. Това означава накъсване, разделяне на малки, враждуващи помежду си държави и затова термина Балкан, балкански, често се избягва и се използва вместо него Югоизточна Европа или нещо сродно, но те са решили да запазят това в подзаглавието на твоята книга, така ли? Да, това беше наше решение с издателствата в Великобритания и Америка, въпреки че в резултат на тази думичка на корицата имаше някои рецензии в Англия, които се... Премного се фиксираха, бяха фиксирани върху точно този елемент на балканизация, изобщо политическия елемент. Прекалено много наблегнаха на политическия елемент в книгата, който неизменно присъства, но има много други аспекти, които може би англоязичните, англоамериканските читатели не са свикнали да виждат в тази комбинация в една книга. Тоест да е това... И двете книги «Граница» и «Камезерото» се развиват като действие, като география в Южните Балкани, в трансграничните Южни Балкани. Но разбира се, по-дълбоките им теми са общо човешки. Тоест, те са хибридни книги. Една от любимите ми книги е «Историята на Херодот», бащата на историята, писана през 6 век преди новата ера. И това, което много ми харесва в херодотския подход към историята и което всъщност е оформило първоначално подхода към историята, думата история всъщност претърпява промяна в начина на употребата си. Мисля 17 век, ако не се лъжа, може би се лъжа, но е така късното средновековие. Преди да стане... Една дисциплина, която е фиксирана изцяло в миналото, тя е била в стила на Херодот, една мултидисциплинарна авантюра във времето и пространството. И това е подхода, който мен ме влече. Затова и граница, и до още по-голяма степен към езерото, са един вид херодотски пътешествия, в една география, която е както външна, така и психоемоционална.
Дори на английски има такова понятие психогеография в литературата. И разбира се, по-дълбоките теми на майки и дъщери, тези универсални теми на трансгенерационната или транспоколенческа и трансгранична в същото време, защото вашето семейство през няколко поколения, това читателите, които не са чели Езерото, вероятно не го знаят, но то е поделено от двете страни на границата. Братята и сестрите на твоите роднини от страна на баба ти, която е родена в Охрид, но след това се оженила в София, са останали от другата страна на границата. Съответно, техните тези обременености политически, идеологически, за които говорихме, следствие на тях мисленето за другия е много особено, защото общото клише за това какви са хората от другата страна на границата някак си не се връзва с това, че твоята сестра или брат е един от тези хора. Точно така. И в книгата всъщност описвам в смекчен вид една болезнена сцена, в която един от братята на моята баба Анастасия, които станах новомакедонци, вследствие на редица причини, които обяснявам в книгата, ми обяснява на мен, че всъщност баба ми е била заплодена и че тя винаги е била македонка, а не българка, каквато тя се смяташе. Изобщо такива едни разговори, които ги има във всички семейства по принцип, но особено в балканските семейства и особено в балканските семейства, които са претърпяли някаква гранична травма. А границите са почти синоним на травма за мен в този балкански контекст. Баба ми казваше, една от нейните фрази беше: ами Балканите това сме ние, Балканите това е нашето семейство. И това е и фразата, с която започвам книгата. Балканите това сме ние. В книгата разказвам много истории от езерата, в които се вижда, че Балканите това сме ние. Защото това са истории не само от едни изключително красиви балкански езера, това са историите на какво е това да оцелеем от историята изобщо, като човешки вид. Защото ние всички сме оцелялите на историята, тези, които сме живи сега. И ние всички влачиме фантомите на нашите предци, на нашите нации. Какво е нацията? Едно семейство. И в този смисъл, този неин крилат израз на баба ми, Балканите това сме ние, придобива една още по-дълбока стойност за мене и аз разгръщам значението на тази стойност в книгата. В смисъла, че Балканите може изобщо на това понятие, негативно вече понятие, балканизация, може да се види в общочовешки мащаб. Като гледаме какво се случва в момента с умножаването на границите по света, тази политика, изключително отровна политика на разделя и владей, която отново и отново фалира и отново и отново виждаме как тя не работи, как тя работи срещу нас, срещу всички нас. Всичко това е едно състояние, едно глобално състояние на балканизация. И мисля, че историите, които разказвам, които бяха дарени от хората на езерото, както и в предишната книга «Хората на границата», са един дар за всички нас, защото в тях има какво да научиме за себе си, независимо кои сме ние. Може би тук е момента да съобщим на българските ти читатели, че към езерото е почти готова. И българското издание на тази страхотна книга ще бъде второто след английското, както и подобава да бъде, мисля.
Плануваме, това вече можем да съобщим мисли открито, турне на Капка в края на ноември, до когато книгата, която вече е преведена, преводача Невена Дешлиева Кръстева, но тя работи, както и при предишната книга «Граница», в много тясно сътрудничество с Капка. Книгата е вече при редактор и се надяваме до средата на ноември тя да е по книжарниците, за да може, когато Капка дойде на 25 ноември, да направим една седмица с обиколка из страната и да се срещнем с читатели на открито, разбира се, възможност с маски, но за душевни и хубави разговори. Между другото, тук да отворя една малка скоба, и тя се отнася и за граница, и за към езерото. Имаше въпрос, който пристигна още преди да започнем срещата си, и той е свързан с преводите ти на български. Защо си решила, аз знам отговора, но ще ти го задам, за да говориш пред всички, защо си решила те да не са твои авторски, защо реши да работиш с друг човек и доколко те са пълно копия на оригинала, доколко те са нещо по-различно или в известен смисъл малко по-различна, друга книга за друга публика. Да, това е един много уместен въпрос. Веднага ще кажа, че Невена Кръстева Дишлиева е един изключително посветен преводач и че, че ние работим всъщност съвместно върху превода, че тя прави тежката работа, а аз след това минавам отгоре също по един не много лек начин и пренаписвам това, което трябва да бъде пренаписано, за да зазвучи като мен, за да зазвучи както трябва да бъде книгата. Има един друг интересен момент, че разбира се, всичкият материал в тези книги, както и в тази, която пиша сега, която ще се казва Еликсир, е почерпен основно на български. Към езерото беше и на македонски, разбира се, с който имам около 90% припокриване, т.е. там нямаше проблем, имаше и албански, и гръцки, т.е. нито един от езиците на тези книги не е английски, така че написвайки тези книги на английски, аз вече работя в превод. След което, работейки с Невена, се налага да се върна към, в известен смисъл, към оригинала. Защото в тези книги има много гласове, те са полифонични. Разбира се, полифонията се състои от много различни монолози и във всеки монолог е много важно как звучи човека. Всеки от нас има особен начин на звучене. И в този смисъл е едно връщане към оригинала, наистина. А защо не ги пренаписвам сама? Защо не си ги превеждам сама? Всъщност, отговорът е точно в думата пренаписване, защото става въпрос наистина за пренаписване. Писането на една книга не е само интелектуален, умствен акт. Тя е до голяма степен, поне книгите, които аз пиша и начина, по който пиша, изключително, как да кажа, изнурително емоционално преживяване, психоемоционално преживяване. И в този смисъл, написвайки една книга, ти не можеш отново да се гмурнеш в нея без да пострадат резервите ти от енергия. Затова сме намерили най-добрия начин, благодарение на Невена, как да стане това. Идва ми на ум нещо, което две други авторки. Едната е Елиф Шафак, турската авторка, много популярна, която от 20-тина години пише на английски, преди това пишеше на турски. Тя прави същото, това го научих наскоро, работи с преводач и след това пренаписва на турски, на майчиния си език, това, което трябва да прозвучи като нея. Хрумва ми нещо, което една китайска авторка каза, забравих името й. Тя живее в Америка от около 20 на години, пише на английски и когато я питат защо
Защо не пиша на китайски? Тя казва, защото ако се опитам да пиша на китайски, т.е. родния си език, на темите, на които пиша, т.е. за Китай и за майка ми, аз няма да мога. Аз ще получа, просто ще получа нервна криза. Т.е. За нея е нужно да пише на втори език, за да може да се доближи до тези така горещи за нея теми. И наистина има нещо в това. Може ли да кажем, че в известен смисъл за теб английския дава ти възможност за някакво съобразно дистанциране от тези толкова домашни, толкова близки до сърцето ни и толкова сърцераздирателни в някои аспекти теми? Отстранението, което се случва чрез език, който не ти е роден, и после завръщането обратно към родния език, но през медията на английския. В същото време днес се видях с Невена, твоята преводачка, и тя сподели, че превода, който е съвсем, съвсем пресен, в него има превода на Камезерото, става просто от английски на български, в него има една цяла нова глава, макар и кратка, има променени пасажи. Тоест това пък ти дава възможност ти да преосмислиш някои от нещата и вече народния си език да добавиш, да коригираш, т.е. леки, финни, внимателни настройки да направиш. Да, да, наистина това е много увлекателен и динамичен процес, защото разбира се, езика е самата култура. Един език не живее извън живата материя на културата, на хората, които го говорят, на начина, по който те мислят, чувстват, плачат, скърбят, четат и говорят за себе си и за съседите си. Всичко това е живият език. Затова аз пиша на английски, защото живея в английска среда. Ако се върна да живея в България, след не много дълго време, нямам и съмнение, че отново ще пропиша на български. Защото ти дишаш езика. Ти го ядеш, ти го пиеш, ти го сънуваш. И литературата, както всяко произведение на изкуството, трябва да е нещо органично, а не нещо изкуствено. И наистина има нещо прекрасно в това да се върна, тъй като сега работя върху последните глави на превода на Камезерото, направен от Невена, да се върна към оригинала, към звученето на, в случая, македонския, охридския и престанския македонски, и да не трябва пък да го превеждам за читателите си, защото българските читатели веднага разбират израза «Човекът се познава от чорапето, турбето и муабето». И българският читател веднага разбира, като започна да говоря за старите родове на Охрид, от които идва и баба ми. И затова включих и тази допълнителна глава за този стар род, всъщност два стари рода, Карадимчеви, Заричинови, каквито има, от които има и много в България, разбира се. По същите причини, по които аз се оказвам с охридски происход. Големият ни композитор Борис Карадимчев е един от тях, не е ли? Точно така, той беше първи братовчет на баба ми. Това е стар охридски род, Карадимчеви, едни от най-старите, и от проучванията ми открих, че всъщност първопричинният Карадимчев, един Димче Карата, т.е. Димче Черничкият, който е бил кираджия, т.е. имал е големи каравани и стада, и с тях е прекарвал стока между Елбасан в Албания на Адриатическо море и Битола, че всъщност той е бил албанец, че всъщност Карадимчеви започват от Албания. Заселват се в Охрид и накрая се оказват в България. Отново и отново същата тема за общото, за панбалканското. Понеже доста пресрочихме, искам да ти задам един последен въпрос. И той, разбира се, какво предстои. Ти наскоро подписа нов договор с ново солидно и престижно издателство в Англия за две нови книги. Върху първата от тях вече работиш. Кажи няколко думи за плановете си. Новата книга ще се казва Еликсир, поне това ще е заглавието на английски, и
Географията на тази книга, общата така посока на движение е река Места. През времето, това е една древна река, и най-вече в настоящето. Това отново ще е книга за хората, но в тази книга ще има много повече за природата. И всъщност това е едно пътуване, едно общуване с планината и хората на планината. Зад мен, може би, виждате една китка мурсалски чай от Пирин. Вижда се, да, вижда се. Ще има много хора за много истории за хора, растения, животни. Това е едно пътуване в търсене на изцеление, защото нашата планета боледува. Ние всички по някакъв начин боледуваме. И това е едно търсене на изцеление. С различни хора, различни общности, повечето общности са помашки, но не само. И разбира се, главните герои на тази книга са отново местата, трите планини, трите древни планини, Рила, Пирин и Родопите. Кога очакваме някаква предварителна въображаема дата, за която се готви книгата? Обикновено в Англия тези неща се планират доста отрано, в България са малко по-импровизирани. Да, след около 2 години. Чудесно, почваме да отброяваме от 730 надолу. Ще си сложа един календар на стената и ще късам по лист всеки ден. Няма нужда много, защото при нас нещата стават в последния момент, така че моля ти спокойно. Има време. Кой знае какво ще се случи до тогава? Безкрайно ти благодаря. Прекрасен разговор. Изпращам моите най-топли поздрави на Шотландските Балкани. Благодаря, че беше с нас. Благодаря и на всички наши зрители, които ни изтърпяха 45 минути. Днес чудесният фестивал на българската книга се закрива. Благодарим и на нашите домакини, които ни осигуриха всичко. Страхотна техническа подкрепа, цялостна структура, чудесен замисъл. Този фестивал става по-добър всяка година. Според мен има чудесно бъдеще. И освен да изпратим на хората въздушни целувки, да им пожелаем приятна неделна вечер. Благодаря на всички. Благодаря ти, Манол. Чао.